Майко, не дей да сипваш на детето фрикасе. Той нали знаеш, че не яде месо? Мими, моля ти се. Не ял това, не ял онова. Ти пробвал ли си да знаеш, а? Да, майко, мама, не дей да му сипваш, казвам ти. Само да разбере, че има мръвка вътре и няма да го докосне. Лиготи! Това от много внимание. Просто му го даваш да яде и без много обяснения какво има вътре и какво няма. Аз теб едно време само със зелена закуска съм те хранила сигурно. Маме, значи казвам ти, няма да мине номера. Не дейха би манджата, значи. За него съм направила, ей там пълнени чушки. О, мамо, бабо, здравейте. Какво има за ядене? Тони, бабо, сготвила съм топло и вкусно и съм ти сипала в любимата ти купа. Може да почваш. О, супер, благодаря, бабо. А какво е? Ами крем супа просто. Нали няма месо? Ай, ще умра от смях. Бе, как ще има месо, бе? Аз знам, че ти месо не ядеш. Яш си спокойно. Малко е странно.